гумите. Чакай. Да, мери кога да снимам, когато падна. Снимам. Не ти виждам много. Айде, давай с долъците. Къде наеше бе? Ай го е та. Иде! Малко пие на тината. Това не го... Чакай, вземите го това. Не знам. Не виждам много. Чакай, бива рамо. Айде бе! Аз не правя нищо. Еми дай му газ. Това направих даже и дрифт. Газ, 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 газ. Това не го засне. Това го заснеха. Не можах да видя. Абе там да ти води да скачаме там да отидем Там смърди на... да случиме на бекфлип. Колко смърди? Значи Ицо, погледни. Дай покажа, чекай си. Това. Значи аз стигам от тук нагоре, надолу скача, прескочиме и бъдите ми направи така. Васи лудя. Дай му газ. Значи човек Антон толкова запука, че мога да кара вчера дадох да скочи и се забие там в родира. Аз се го очаквам. И то от първия скок. О, да. Сега правиш глупости. Тан. На Нешев му умря. Добре, това твоето Антоне, що още толкова сме. 3600, моята 1000 ще. Ай, плюс това се ми зарежда. Еми, що не си купиш и ти бе, Нешев? Защото аз събирам пари, ще се взема. Ето не може да покарам сега. Чек. Абе, пази се. И банаут за здраве. Ва си бърнаутата напълно. И аз правя дрифта, гледате ли бе? Майко! Да бе, Антоне е пълничка. Ма дай му газ. Абе, стига бе, вие ме замерихте бе. Да, съм му Макс, не през мене бе. Айде. Джей, дай да се покажа. Да, че да изключвам бе. Дай. Вече може ли? Добре. Браво! Че ме прегря мотора. Айде. Аре сега за накрая малко дрифтове. Не в мене. Аз тия толкова. Да, това беше всичко.